Казвам се Стилян Бачийски, лекар съм, а също така и колекционер. Това, което ме доведе тук, е идеята за дигитализиране на старите любителски кинофилми. Идеята много ми хареса, защото е добре да остане спомен. Тези филми са на нетраен носител, след време ще изчезнат и е добре да бъдат запазени. В края на 70-те години на миналия век бях ученик, а началото на 80-те студент. Снимах предимно приятели, съученици, спортни състезания. Някои от филмите бяха често спонтанни. Снимах неща, които виждах и намирах за интересни в момента. Например, в София снимах манифестация, мавзолея на Георги Димитров, ученически екскурзии, с идеята да остане един така спомен след години, да се видим как сме изглеждали като по-млади. Тогава не съм мислил, че много неща и детайли, като улици, ще се променят, няма да ги има някои сгради. Мисля, че сега може да бъде интересно за някои хора да видят как е била естествената среда, не режисирания, не професионалния подход към тогавашните събития. Те носят просто духа на времето, един отпечатък от времето, който е съвсем естествен, без пропаганда, без някакви такива по-сложни идеи. Примерно, мисля си, че сега някой може да се заинтересува да види как са изглеждали дрехите, прическите, улиците, колите. Оставям на страна чисто сантименталните семейни спомени. Хубаво е тия неща да се запазят, защото постепенно се забравя, хората не са вечни, отиват си, а и самите носители, както казах, не са много трайни. Видяхме много интересни любителски кадри, заснети в два града, в София и в Хасково. Видяхме неща, които, така да се каже, са отлетяли във времето. Манифестации, мавзолея, разни хора, улици. Често пъти в тези любителски кадри ние виждаме една неповторима атмосфера от близко или далечно минало. Един немаловажен въпрос е, след като бъдат дигитализирани, тези филми да бъдат представени пред аудиторията, да бъдат по подходящ начин промотирани. Това може да стане по най-разнообразни начини, чрез едно подходящо куриране на дигиталните материали, чрез правенето на различни реални или виртуални изложби. Така или иначе, атрактивното представяне на вече дигитализираните филми е една така задължителна част от целия процес на дигитализация. Популяризирането и представянето на дигитализираните вече филми трябва да става по един подходящ начин, в зависимост от аудиторията. Дали това е една по-млада аудитория, дали това е една запозната с миналото аудитория или една аудитория, която за първи път се сблъска с такива кадри. Трябва да бъде направено по един интересен, съвременен начин, така че при едно така популяризиране или представяне на дигитализираните материали трябва да се използват всички така налични инструменти на съвременната мултимедия, включително и компютърна графика, определени специални визуални ефекти, цялостното оформление, куриране на виртуална или реална изложба не е много така лека задача. Той иска така подходящо измислене, подходящо позициониране на материалите. След това, когато се направи една такава реална или виртуална изложба с вече дигитализираните филми, нейното популяризиране, съответно реклама на тези вече дигитализирани материали. Това е един процес, който изисква определени усилия, но си струва, защото всъщност е важно нашето минало
да отиде не само в архивите, било то аналогови или дигитални, но и да отиде до хората, те наистина да го разберат, да им бъде интересно и разбира се да бъде поучително. Проектът MobiReel по програма Erasmus+ има няколко основни цели, една от които е да създаде обучителни материали за архивисти, библиотекари, притежатели на колекции на така наречените любителски формати филми и видео, като например 8 мм, Super 8, 9,5 мм филми и видеокасети от сорта на VHS, SVHS. Това са любителски филми, правени преди десетилетия, в които са запечатани нашите традиции, етнография, семейни обичаи, какво ли още не, и представляват една много интересна част от нашето културно-историческо наследство, поне някои от тях. Друга цел на проекта е да създаде условия за обмяна на опит в тази област между различни партньори от няколко европейски страни и не на последно място. Третата основна цел е да покаже методи за популяризиране, за представяне на вече дигитализираните артефакти.